приятели, аз съм GamerBG Boss и днес играем в Gameplex. Представете си, отдавна не съм снимал в този сервер, по принцип много килове имам, дори в момента съм ранг. Така сега да кажат хай на YouTube. Така, който каже хай, казва хай, който не каже хай, не казва хай. Еми, казаха два. Както и да е. Ди. Купай! Мале. Мале. Чао. Почвам го с лявата ръка. Почвам та с лявата ръка. Все едно съм хак. Почвам го с лявата ръка. Край. И. Ага. Довиждане. Опаля. Правиш. И. Опа. Довиждане. Правиш. Ти него ли бе? Кой бе? Кой? И. Мангал. Това бе? Как? Сприч се, бе! Еба съм ти тъпата. Умри, бе! Ти си много тъпа, ако мислиш, че може да се стреля в момента. Ади да се дръпнеш, че ще те убия. Или ти ще ме убиеш, или не знам. Умри, бе! Нямам хак да потвърдя. Ако някой иска да ме проверява, оки-доки, проверете ме. Аз просто съм добър на PvP. То след. Тук не отивам към него и то след. Много оригинално. Много. Страхливци! Всичките. Идвам. Всички. Мелето свърши. Идвам. Мелето свърши. Дойдох и мелето свърши. Дойдох и мелето свърши. И така, само да ви кажа, ако искате да сте като мен ранг гладиатор, в момента аз имам всички китове, примерно ето Кабалив. Това ми е плота. Не трябва да виждате. Ако съм копнал от Хелън. И тук това ми е комо. 1000 броя имаме. И тук съм си използвал китовете. Имам кит админ, модератор, премиум, хелпър, ютубър, VIP, VIP+, билдър, SMS админ и кит гладиатор. И за да станете гладиатор, виждате аз колко кила имам. За да станете гладиатор, трябва да ме надмините. Ще стане много трудно, ама ще си заслужава, защото... Здрасти. Имам гъма. Ама тъпото е, че не мога да са чит. Примерно. Ето. Здрасти. Къде? Не знам. Гъма 0. Къба... 12. Да, къба join 12. Окей. Аз съм си лесна плота. Умно. Много съм умен. Топик. Паркур мастер. Ау. Къба join 1 за клипа. Къба join 1 за клипа. Който ще да ме проверява. Днеска дори снимаха клип, аз съм бил хак. Значи, любимото ми нещо тук е да казват, че аз съм хак. Окей, аз съм хак. Ако някой не дойде, мога да покажа какъв ми е хака. Хакът ми е мишка и клавиатура. Да, това се казва качествен хак.
Аха! Праже! И почнал го. Много ми беше надъхан нещо. Надъхан ли се? Надъхан ли си сега, бе? Надъхан ли си, бе? Ела тука, бе, ела тука, бе. Ела тука, бе. Аз съм хак, хора. Знаете ли? Аз съм хак, аз съм хак. Къде бягаш тоя кон, бе? Само не при църквата, молата. Молата не при църквата. Айде. Не може да се скриеш от мен, бе. Не можеш, бе, не можеш, бе, не можеш, бе. Сори, мама, не можеш. Не към църквата, плиз. Кой иска хом? Ти искаш хом, кой? Ай, ела са бим, бе. Ко са бъзиш тука? Айде, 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 айде. Айде, стана, бе. Стана, бе. Ей. Ко ми бягаш, бе? Ко бягаш, бе? Ко бягаш, бе? Не може да отвориш вратата. Ха-ха. Не. Не е при църквата. Не е при църквата, молата. Сега, ако вече не е спрял. Махам се. Махам се. Мразя църквата. Мразя църквата. Ей, деработо. Добре, бе, добре, бе. Аз съм с хак, качествен хак. Аз съм с хак, качествен хак. Аз съм с хак, качествен хак. Прави же. Значи как ми лагва този сървър? Принцип ми лагва, но в момента лагва на гъс. Ти кой ще биш, бе? Ей, Тимче ли станахте, бе? Къв тим си бълнувате, бе? Моля, бе, идете! Мале, за какво? Постоянно трябва всички да ме бият. Защо? 2 в 1, нещастници, умрели, тъпи. Защо? 2 в 1. Ей, тапанар! Ей, този дерабо много манери. Днеска бил снимал клип и щял да показва, че аз съм бил хак. Окей, показвай, че съм хак. Аз съм хак. Биг Бос, ти си хак. Добре, аз съм хак, хора. Да, че казваме, че съм хак, защото го убивам като е с хак. Биг Бос, ти си хак. И сега да му напиша... Хоп. Айде, бейте го, бе. Давайте. Бейте го, идиота. Чай малко. Така. Нали хак съм бил? Какъв е този хак, бе? Майка ти умрялата! Хакерската! Тъпа! Моля, Димка, провери дерабо. Майка ти тъпа хакерска да еба. Ела ми. Няма за тебе. Дорифто ще го провери. Ама тука ми умира FPS-а. При църквата става R.I.P FPS. При църквата става RIP FPS, няма да ходя там. Ела, бе. Аха! И са тиба. Ага. Не натам.
Нина там. Някакъв идиот тук бибипка. При нас. Спреш ли? Или не? Ходи при геймплекс, крейт бе нещастни. Ела тука, ела тука. Айде, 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 ко стана бе? Че, Марадинка, след клипа ще ти споделя екран. О, ко правиш? Ето го убивам няколко пъти и... Тоест го убивам няколко. Така. И двамата умират. И двамата умират. Така. Ко става бе? Ко става бе? Ко става бе? Ко? Как си? Що правиш, чуе? Ко правиш, чуе? Накъде бе, накъде бе, накъде бе? Ей. Добре. И надявам се, т.е. да го убием сега. Надявам се да го убием. И това мисля да е за клипа. Това беше от мен и до скоро!